Имам. Добро утро. Сега и вас ли да ви снимам в момента? Не, аз ще викна полиция, само чакам мъжа ми да дойде. Не, ще си хода. Просто искам да го види цяла София, ще ви кача в интернета в момента, защото цяла нощ спите. Детето ми цяла нощ е повръщал. Разбира се. Аз не съм мигнала цяла нощ. Цяла нощ не съм мигнала. За кое? Чакам да дойде мъжа ми, ще викна полиция първо. Няма да викаш полиция. Значи аз ще викна полиция, аз съм в моето право. Викни полиция, ела си подпиши и си тръгвайте. Първо да дойде мъжа ми. Първо да дойде мъжа ми и след това. Ще си хода, разбира се. Я ми кажете, детето ми цяла нощ е повръщало кръв. Вие като доктор да сте идвали поне веднъж в стаята? С нощ си минах ли визитация? В колко сте минали? В 8 часа. В 8. От 8, сега е в момента 6. Да сте идвали в стаята? Защо да идвам в стаята? Питам ви. До 3 часа някой минали да пита. Значи аз цяла нощ по коридорите ви съм. Коридорите ли си? Цяла нощ вие спите, господине. Ти в спешно да питаш кога съм била спешно цяла нощ. В колко часа? Само едно ще кажа. Вие сте тука и сте доктор. Подписвай. Аз ще се подпиша, чакам да дойде полиция. Влизай си в стаята и чакай полицията искам там. просто да ми се отвори вратата. Няма да не сме в затвор тука. Няма да те отворим вратата, разбери. Защо? В затвор ли сме тука? Затвор сте. Цяла нощ хлебарки ни лазат. Вие знаете ли за това нещо? Добре, хубаво, влез си в стаята сега и не бъде. Добре, да сте сложили банка. Аз ще не вляза. викай. Ще вляза. Влез си в стаята. Да сте сложили банка на детето. Какви правила? Има задължения. Хубаво. Обяснението е при постъпването, че тук Така. е особен режим на поведение в отделението. Хубаво. Не се отключва да се пуши, не се отключва от 11 до 12 да пазаруваш ти и от 16 до 17 да пазаруваш ти. Не да излизаш навънка. Пази се стаята, никой друг не влиза. Така. Това е. Така, това е правилата, нали Да, така? и задълженията вашите. Така, хубаво, Така. тук ви разбирам. Айде, моля ти се. Не, тук ви разбирам, значи не ме пипайте. Айде. Не те пипам. Не ме пипайте. Пипнах ли те? Не, просто вие... Не те пипнах. Хубаво, така. Правилата Моля са ти се, такива. има болни хора тук, други. Правилата ли И са такива? бебета. Да, такива са. Като са правилата, защо излизате вие навънка и пушите? Кой, аз ли? Вие, да. Не вие. Госпожата тук от стаята. Защото Вашата. няма да пуши тук вътре в помещението. Никой не пуши тук. Така, никой не пуши. Никой не пуши, никой не да. пуши тук. Никой не Да, пуши под тук. сградата Така, с вашето червен кръст. задължение като доктор, като казах, че детето повръща кръв, сега ще снимам и кръвта дори. Ето това е, че спите по цяла нощ тук. Сега ще снимам детето колко кръв е повърнало. Че вие дори една банка система не му сте сложили цяла нощ за 2 дена. Там ли ще седиш? За 2 дена две системи сте му сложили. Детето е 3-ти ден тук. Аз ще викам и ще ви викна полиция. Това да ви е ясно, погледнете тук спът по цяла нощ. На нито едно дете внимание не обръщат. Въобще не ми пука. Доктор сте, обаче нямате никакви задължения към пациентите. Нямате. Ама болници има, аз отивам, бе, ще си плата. Не ми викай, затваряй си. Просто не ми викай. Погледни, ето това е кръв. Чиста кръв детето повръща. Цяла нощ няма доктор тук. Да, моля? Казах ли ти още вчера на тебе, че детето кръв повръща? Така. В колко ви казах вчера, доктор Кели? Госпожо ли, как да ви нарека? Казах ли ви вчера, че детето повръща кръв? Включихме ли банята с... Не, не сте включили. Не сте включили, не дайте да лъжете. Не сте включили. вчера. Вчера през деня 3 банки, как може да лъжете, бе? Абе, как може да лъжете, бе? Госпожа. Как може да лъжете, че 3 банки са му изтекли вчера през деня? Госпожа, моля ви се, не викайте, тук е болнично заведение, има и бебета. Наистина сте нагли. Просто ако ви бутне пари човек, май ще се съвземете. Наистина. Към вас не знам. Към вас лично не знам. Хайде да видиме. Към вас лично не знам. Хайде да видиме. Кое да видите? Как буташ пари? Кое да видите? Ела да ти дам евро, искаш ли? Дай ми, хайде. Ела де, ела.
Ела да ти дам евро. Дай. Ако си алчен, кажи. Дай. То това ви е проблема на вас. То това ви е проблема. Купиш парите на мене. Значи лично на вас казах не. Нито си ми на възпитанието, нито си Може, на образованието, нито си на годините. може, но не сме толкова малумни. Не дай да говориш. Така ли? Да, така. Така хубаво. Ще говорите много добре. Има болни тук и деца. Има болни, ама не обръщате на никой внимание. Пеленачета има и възрастни. Има пеленачета. Я ми кажете цяла нощ, къде сте вие? Като доктор. В спешното съм като Не сте в спешното. До сега сте спали в стаята и сте излязли.